BMW X5 или Audi Q8. Сглобява се в САЩ и има последния писък на модата с 4,4 литровият V8 мек хибрид двигател, който произвежда 530 конски сили и 750 Нм. Този идва от Словакия в Братислава, където също се произвежда и Lamborghini Urus. Има 507 конски сили, 770 Нм от 4 литра V8 двигател, също с мек хибрид. В изпълнение M60i, X5 прави от 0 до 100 за 4,3 секунди. SQ8 за 4,1 секунди, но само на колатор му е толкова лесно. 3 дисплея, виртуален кокпит с 3D навигация, S-седалки и излъчителна система Bang & Olufsen. Познатият BMW Curved дисплей, iDrive 8.5, M-седалки с отопление и вентилация и поръчково аудио Power Wilkins. BMW X5 M60i за тези, които обичат да усещат пътя. И Audi SQ8 за тези, които искат да господстват на него. А вие кое бихте избрали? Само ви казвам, че и двата варианта могат да бъдат ваши с лизинг от uplease.bg.